Здравейте, в Боксерия, аз съм Спот и искам да ви обявя конкурс за топ 3 хотела. Миналия го спрях защо? Познаете, защото никой не ми беше изпратил хотел. И този път, като се записвате, моля ви, ако няма да изпращате хотел, по-добре не се записвайте. Малко ми се спи, затова говоря така. Срока за изпращане, само да видим кой сме днеска. Днеска сме 26. До 29 е срока за изпращане. Този път ще са топ 3 хотела, защото не знам дали ще събера даже 3. Най-много да ми пратят 4 човека, според мен проектите ще си пратят, но за да ми изпратите повече хора проектите си, да бъде по-интересно. И в този конкурс няма да избирам победителя. Победителя ще бъде избран от вас, журито. Вие ще пишете в коментарите кого избирате за победител, защото някой няма да е съгласен с това, някой няма да е съгласен с това. Така че вие ще избирате кой ще е победителя. Добре, надявам се да се запишете. Моля ви се, който няма да праща, да не се записва, който има възможност да прати, да се запише. Добре, чао.